Лавров обвини Съединените щати в нагнетяване на напрежението в Персийския залив. Руският външен министър подчерта, че Вашингтон заявява готовност към диалог с Техеран без предварителни условия, но на практика това не е така. Шефът на Руското външно министерство Сергей Лавров заяви, че причина за нагнетяване на напрежението в региона на Персийския залив е политиката на Съединените щати по отношение на Иран. В частност, убийството на иранския генерал Касем Солеймани е връхна точка в противоправните действия на Съединените щати. Това излиза извън правните и човешки рамки, подчерта Лавров. Кулминацията на противоправните действия на Вашингтон стана убийството на Солеймани, официален представител на правителството на Иран, който беше на официално посещение в съседна страна, в Ирак. И това, разбира се, излиза извън всякакви международноправни и просто човешки рамки, каза той. Лавров също така подчерта, че Вашингтон заявява, че е готов за диалог с Техеран без предварителни условия, но това на практика не е така. Ако страните наистина са заинтересовани от преговори, Русия е готова да им помогне за това. Руският външен министър отбеляза, че Москва се надява да намалее напрежението в региона на Персийския залив, но няма да се меси в отношенията между Съединените щати и Иран, ако под това се подразбират някакви физически действия, тя не възнамерява да го прави. На 3 януари Съединените щати извършиха спецоперация, при която беше убит иранският генерал Солеймани. В отговор Иран нанесе удар по иракските бази, в които има военни на Съединените щати. На свой ред от Белия дом заявиха, че убийството на Солеймани е уж аргументирано, защото той е подготвил неминуеми атаки срещу посолство на Съединените щати. Американският президент Доналд Тръмп също така заяви, че става дума за 4 конкретни посолства, но не назова конкретни страни. Въпреки тези твърдения, шефът на Пентагона Марк Еспъл не ги потвърди.